Здравейте от коледната работилничка с Ив. Днес с вас ще си изработим една коледна кутия, за да бъдете автентични и единствени с такава по коледните празници. Останете до края на видеото, за да разберете какво ще ви трябва от MartBG. Необходимите материали от онлайн сайтът на Emart са червена подаръчна кутия, червена креп хартия, малки бирени подаръчета от бирен картон, дървени ангелчета, дървен надпис честита нова година, дървени кръстички и дървена елхичка. А разбира се, за къде сме без нашия пръв приятел горещият силикон? Започваме да си залепяме елементите, като аз предварително съм си наредила как искам те да са разположени. След като сме залепили капака на нашата кутия, продължаваме с дъното. След като сме готови с визията на нашата кутия, е време да подготвим пълнежа. Е, приятели, подаръчна кутия за 5 минути. За повече съвети, абонирайте се за нашия канал, последвайте ме в Instagram, ArtBoyIf, вижте днешните артикули на MartBG. Желая ви весели, топли и усмихнати празници!